дошли в ново видео. Това е епизод 3 от нашия ламбок. Това ще ни е днешната цел. Имаме нов приятел. Сега ще го доведа. Как се казва? Ето. Не знам, ще го кръста Рекс. Тирекс. Да, Тирекс. Казва се Тирекс. Ще го сядам. Марти, каква ще ни бъде целта за това? Тази парт. От ламбок. Какво да направим? Къща? Къща трябва да направим. Да. Ама ни трябва дърт. Ето. Стой, имам ли много камъни? О, нямам май да стигна да тя. Аз имам 2 кости. Не! Бати помисли. Ей! Ау, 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 ау! Ау! Има левги към вода. Това е вода. Защо си безсмъртен? Матя! Я изкопай и още 3 блока. О, не, Марти има дяволското число. О, не, Марти има 6-7. Как имам 6-7? Убивай! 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 Ау, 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 не! Стой! Марти, помощ! Защо вълката убива? Не! Не! Рекс! Марти, аз съм капан! Не! Рекси! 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 Защо те убива? Ау, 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 ау! Помощ! Не, Рекс! Защо се разсърди? Рекс! Защото те удари. Ау! Не! Не! Остави го отгоре на печката. Стигаме, Рекси. Ей, яме ви. Не, не, не! Не, не. Не. Ще ме убие Рекса. Ти трябва да умреш, за да спре да те гони. Ще! Добре, просто го остави. Да. И по-добре. Ей, Рекс! Аз спи ми викаш, бе. Не е зле. Имаш ли дърт? Ай, competition. Ти първо емжиш. Емжи още един път ще го напада това. Я си имам жал, че ще те пълна букука. Ау! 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 Не! Шит! Шит! Не! Не! Стига! То ми емжи като... Бро, той иска да се бие. Не! Ау, зле. Ау, ау! Не! Аз съм на 2 сърца! Аз съм на 2 сърца! Аз съм на 2 сърца! Не! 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 Марти! Какво правиш, бе? Не, Рекс! Рекс! Рекси, ако не спреш, ще трябва да те блътна. Ще бълза. Остави. Не! Не! Не!
Защо да... Не! Не, дървото ни! Нямаме дърво. Изчезна, няма вече. Заради твоето куче! Имаме дървове. Ба, това е малко, това не е за къща. Не, това ме атакува. Не, то защо ме бие? Защо му удар? Айде да ги опитам им. Овца! Не, лошо куче, не! Остави с кучето, бе! Стига, бе! Не! На кой е вълкът тогава? А това е твоя. Това убива, бе! Трябваше да го направя. Съжалявам, Рекси, ама трябваше да го направя. Ще си вземем нови кучета, защото тия само почват да се атакуват. Искам да егна. Да правим къща. Да. Окей, дай ми всичко, Токтейл. Само, че е добре. Не, бъбш, не. Това му да правим вода. Имаме саплинг. Така, Марти. Я виж едно нещо, чак. 1, 2, 3, 4. Бем! Сега чакаме. Трябва нещо до него да е огнено. Да, и то трябва да се такова. И то, когато го щупиш, трябва да се такова, да се наводни. Това мисля, Да, че точно. работи. Ау! Уйоу! Марти. Чак. Сега. Виж, чак. 1, 2, 3, 4. Не! Това е лошо. Убивай! Първо скелетите! Не! Убивай! Не! Не, Марти си загуби нещата. Не! Паднах от блока! Значи много силен. Даде? Аз имам голден блок сега. О, яко. Дай ми. Имам 10. Супер. От това. Да, но се приготви, ако този мод трябва да го добавяме. Защото трябва да направиш къща без прозорки. И без врата. Що? Защото това чудовище се наблюдава през прозорците. Абе, ние ще ги блокираме. И може да... Точно. Лошо е за нас, защото Ама... това е като вирусно. Като Точно. Evil Hunter. Да. Ние много да се разбираме. Да, бе. И свърши ми храната, аз Ние нямам. много айрон. Точно. Да. Имаме храна. Ау. Не. Айрон. Дърво. Още дърво. Марти, дърво, бързо. Дърво.
Има Ау! нещо тук, вземи го. Абе ти добре ли Вземи си? го е тук. Та овца не е добре. Да, тя е преди да удари. Добре. What is it? I do them. Oh, that's fine. Doesn't matter. Майко, ми се чупат нещата. Еса. Идвам, аз ще ти го дам. FC и 14 камъна. 14 камъна. И FC едно дърво. Добре. О, фак. Дърво. Бамау. Айде ти чешкове. Не ми тая сега. Ама слагай там на къщата на Демина. Да. Къщата е завършена. Почти. О, това е края на това ниво. Окей. И тък му ще свършим видеото. Виж какво ни даде? Даде ни нет. Да направим нещо. Това беше всичко от епизод 2 или... Да, тъй. Следващия епизод ще направим къщата още по-добре и ще развием още повече. Айде, от нас, чао!